Някакво абсолютно жълто интервю с Бойко Борисов в поредното лигаво списание зае вниманието на медиите през последната седмица. Има ли жена до себе си, каква му е спалнята и подобни замъцотващи нормалното мислене на нацията жълти информации. В същия момент някои медии в Европа ясно напомниха за криминалното в кавички минало на българския премиер. Докато народът се вълнуваше коя е скритата любов на Бойко, австрийският Der Standard повдигна факта, че подозренията за нечистото минало на Бойко Борисов са сведени до знанието на Европейската комисия по организираната престъпност, корупцията и прането на пари. Журналистите, които са се обърнали към Европейската комисия по престъпността, се позовават основно на грамите от Wikileaks, в които американските дипломати говорят за връзките на Борисов с мафиотските среди. Например, бившият американски посланник у нас Джон Байерли пише до Вашингтон, че Борисов е забъркан в, цитирам, тежки криминални дейности. Когато тази грама се появи в публичното пространство, реакцията на Борисов беше, че Wikileaks публикува слухове, а щатското посолство подчерта, че често депешите на посланиците съдържат непълни анализи. Коментарът на австрийския вестник припомня и предишна публикация в германския Tageszeitung, посветена на начините на събиране на информация сред американските дипломати. Според германския вестник, в съобщенията на американските дипломати за миналото на Бойко Борисов се съдържа един много важен детайл, и той е, че абревиатурата SIMO, добила популярност в българските медии като СИМО, подкрепя подозренията срещу сегашния министър-председател на България. Информацията от СИМО е в потвърждение на тези обвинения, пише Байерли до Вашингтон. Оказва се, че зад подписа СИМО стои не кой да е, а ЦРУ. Изводът от разследването на Tageszeitung е, че сведенията на посланник Байерли, че Борисов е замесен в контрабанда на метамфетамини, източване на гориво и нелегални сделки с Лукойл, всъщност са подписани и докладвани от самото ЦРУ. Като секретар на полицията по онова време, Борисов, цитирам Байерли, е използвал поста си, за да прикрие криминалните си деяния, а жената, с която съжителства по онова време Цветелина Бориславова, управлява голяма банка, която е била обвинявана в пране на пари, както и в участие в незаконните транзакции на самия Борисов. Говори се, продължава Байерли в грамата от 2006 година, че Борисов има сериозни връзки с някои фигури от мафията, включително с Младен Михалев, наричан още Маджо, и с неговия бивш партньор от организираната престъпност, Румен Николов, наричан още Пашата. Край на цитата от грамата. Един екс-ръководител на отдел в ЦРУ потвърждава пред германския Tageszeitung, че под кодовото название СИМО се разбира именно ЦРУ и че СИМО е правителствено понятие, маскировачно име за ЦРУ, което служи само за вътрешни нужди. Бойко Борисов отново отказа пред българските медии да коментира тези публикации, както и това, че ще бъде обект на разглеждане от страна на Европейската комисия по организираната престъпност. Вместо това пуска жълтини от рода на "ако кажа коя е жената до мен, ще я разкостят". Сега искам да чуете един коментар на Иван Славков, който мир на праха му каза преди 2 години следното пред моя микрофон. Обидно ми е, казвам ти го, обидно. Защото ти не знаеш как се появи той на сцена. Аз бях управителен съвет на застрахователното дружество СИК, защото всичките мутри ме знаят кой съм аз. По спортна линия. И не само по спортна. И Георги Илиев лека му праси. Брат му нямаше техен рожден ден, на който аз да не съм централният гост. Но аз бях с СИК. И седа с Тодор Живков. Ден, 2, 3 да кажем, след като му махнаха горе пазачите, които не пазеха вилата, пазеха той да не излезе някъде. Домашния арест. И пристигат горе, посред бял ден, и влизат, кой влиза? Венци Стефанов и Пашата. Заповядайте, какво ще пиете? И влезеха и Венци каза, защото Венци говореше Пашата, той си мълчи. И сега някой да го чува. И казва другарю Живков, добре си живехме при вас. Те беха бензинджи. И сега виждаме какво стана. Да ви върнем малко от добрините, които сме видяли. Дайте една стая тук. 24 часа охрана ще имате. И така се появи Бойко там. Те не го пускаха да влезе вътре в кръчмата, Весикаджи. Там, дето избиха Бай Миле и седеше отвъка да пази колите. Дето избиха Бай Миле и това на Славия кръчмата, хубавата кръчма. Така се появи
частната охранителна фирма. И след това охраняваха и царя и вече е търсен такъв за главен полицай, който да снася абсолютно всичко на американците, не на европейците. Думите на Иван Славков може и да звучат малко трапезно и пикантно, но ни карат да се замислим за механизма, по който се случи прехода в нашата страна и за връзките на политиците с сенчестите структури. Това е, което мога да ви кажа днес, драги слушатели на